Засилен трафик се очаква днес и утре в цялата страна заради предстоящите почивни дни. Близо 1 милион българи се очаква да тръгнат на път за празниците. Въпреки, че 2 май е работен ден, той беше обявен за неучебен и за това много хора ще следят почивката си. Граничният контрол ще бъде направен за бързо преминаване, като е разговарено с контролните органи на съседните държави. Ще бъдат осигурени допълнително служители. На границите с Гърция и Румъния са уверили, че няма да има неработещи гишета, за да може да става преминаването по-бързо. Приключили са и проверките по храмовете. От отдел охранителна полиция също организират допълнителни полицейски сили около храмовете, ЖП Гари и други.